Баскетболистките на Монтана посрещат утре сръбският Кралево в първа среща от Адриатическата лига за жени. Ми надявам се да победим. Групата ни така е доста изравнена. Казах ви, Кралево е с по-добра селекция. Ние ги познаваме от миналата година, но те са с нова селекция и с нов треньор. Нормално и те да идват тук да се борят за победа. За нас е важно пък ние да си вземем победата в домакинския матч. Надявам се да победим. Готови сме, здрави сме, така че и да вземем се борим за победа. Освен Кралево, Монтана е в една група с Партизан, Цея, Рагуса и Медвежчък. Първата ни цел е от групата, която имаме от 6 отбора, да преминем в втората фаза в Суперлигата, да имаме още мачове след нова година. И вече зависи от представянето. Системата е така, че всеки мач е важен и дава значение за крайното класиране. Там първата ни цел е да преминем в втората фаза в топ 8. Оттам нататък, евентуално, ако преминем в топ 8 и имаме възможност да се борим да преминем в топ 4. Срещата започва утре в 18:30 часа в зала Младост, Монтана.